Още един участник от провеждащи се стартап уикенд в телефонната палата. Днес сме неделя, рано сутринта, всички са усмихнати, готови за последното състезание. Здравей, би ли се представила? Здравей, аз съм Ванина, на почти 30, копирайтер по професия. Работя в международна компания, която се занимава с онлайн плащания. Попаднах на стартап уикенд случайно. От любопитство спечелих пас от Суперхостинг, за което съм им страшно благодарна. И дойдох с табула раза. Не знаех какво да очаквам, не знаех какво ще се случи. Реших да пична идея, която се класира за участие и събрах екип, с който в момента работим. Приложението, което правим, се казва Where, къде, и решава проблема на хората, които имат свободно време, искат да пътуват, но не знаят къде да отидат. Те въвеждат в нашия апликейшън една дата, на която искат да излетят града, от който искат да тръгнат, и ние им предлагаме вълнуващо място за тяхното следващото приключение. Какво ще се получи като крайен продукт, още не знаем, но сме много позитивно настроени. Самия стартап уикенд се оказа за мен един много интересен опит, защото не съм участвала преди в такова събитие и не съм си представила какво е напрежението, защото напрежението наистина е огромно. Това е, според мен, може би една ултимативна валидация за един човек, който тръгва да прави бизнес, за да види какво е напрежението покрай стартирането на едно такова нещо и покрай избистрянето на всички възможни детайли. Самата аз вече не съм сигурна дали искам да правя стартап бизнес. Вероятно да, въпреки това. Организацията е страхотна. До тук. Страшно съм благодарна на всички спонсори и на екипа, който организира събитието, защото до този момент ние не сме имали проблем с инфраструктура, логистика, нещо, което да ни трябва и да го няма. Подаръците също са жестоки. Абсолютно. Което е важно. И макар малка, важна подкрепа в един стартиращ бизнес, където ти е нужен всеки безплатен хостинг и всеки безплатен домейн и всяка безплатна химикалка. И така. И благодаря ти, пожелавам ти успех. Днес е трети финален ден, където ще има все пак представяне на идеята. Всичко най-добро и успех! Благодаря.